Аз съм Пламен Псолов, а вие сте с Роговете. Първото предаване на най-новата телевизия в България NGTV. Избрах името Роговете не случайно. Предаването тръгва във време, в което всеки ден по улици и площади звучат тромби, свирки, вувузели. Народът излезе навън да си каже позицията и сега никой не може да го пребере. Явно моментът е такъв, че за да те чуят, трябва да го кажеш ясно и със сигурност шумно. Както пише на нашия плакат. Искаме гласът на Роговете да звучи ясно и нашето мнение да се чуе. Най-вече заради вас, зрителите. Преди около 50 години писателят Антон Дончев написа брилянтния си роман «Време разделно». Една уникална история за вярата ни и оцеляването ни като народ. Като че ли за нас, българите, ни върви на времена, които винаги като че ли са разделни. Днес, 24 години, след началото на демокрацията, отново е време за разделяне. Този път с илюзията, че преходът ни е приключил. Всъщност, изгледа, че преходът едва сега започва. Възникват много въпроси. Това ли е посоката? Следвахме ли правилните хора? Кой е виновен? Генерално ли сме сбъркани като нация? Или просто всеки един от нас по-отделно направи своите грешни избори и те ни доведоха до тук? За да имаме отговор на тези въпроси, първо би трябвало да сме готови да го чуем от някого. Някой, на когото вярваме. За съжаление, днес такива фигури за нас почти няма. Ние сме народ без авторитети. Старата интелигенция и отписахме като промита от комунизма. Новата пък въобще не се появи, защото преждевременно умря от глад. Дойдоха героите на новото време. За журналистите казаха, че са платени, за бизнесмените, че са чингета, мутри, олигарси. За политиците пък изобщо да не говориме. На тях най-много не вярваме. Където не успяха да се изложат сами, им помогнаха забавните предавания и скетчовете по телевизията. И така, кой да ни бъде авторитет? Кой да ни каже кое е добро, кое е лошо? Ние от Роговете предлагаме да стъпим на авторитета на една книга. Един наръчник за живот, който е описал хиляди човешки избори и последиците от тях. От векове насам тя е известна като Библията.